Тати, правилата са следните. Слагаме си тези ленти за коси на очите, след което си взимаме шишетата. Можеш да си търсиш чашата с ръката, но като сипваш водата, не трябва да пипиш чашата. И... Аз ти броя и ти ми броиш. Да, 1, 2, 3 до 3. Ама бавно и бързо. Не до 5. До 5 да имаш време да пипнеш чашата къде. Не, ти си търсиш чашата и казваш, че си готов и след това броим до 3, като почнеш да сипваш. Да. Айде, надявам се да не виждаш. И ти да не гледаш. Добре. Айде, кой първи? Трябваше да играем на камък, ножица, хартия. Не знам. Развърти Добре, си я дай шишето. камък, ножица, хартия и Вики ще Няма, ми каже. развърти си шишето. Готово? Вики, Защо? играем камък, ножица, хартия и кажи кой е на първи. Айде, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Тати. Добре. Добре. Айде, Търси си чашата и... намерил съм. Добре. Айде. Айде. Ти брои са. Добре. Айде. 1, 2, 3. Ти си. Готова ли си? Да. Айде. 1, 2, 3. Стига! Айде. Айде, кажи кога. Готово. Бройте. 1, 2, 3. Аз ли съм? Да. Добре. Айде. 1, Чакай! 2, 3. Стига! Готово. Това е, сори. Ти си. Аз съм. Няма ми чашата, ще отрепам детето. Не съм Така. аз, може би Вики. Брой. 1, 2, 3. Ай, ти си. Готова ли си? Сега ти си ми преместил чаша. Не съм, айде не. Добре, айде. Стой! Стига! Айде, готово. Айде, брой ми. 1, 2, 3. Това не беше честно. Не, какво не е честно, Вики, нали сме давай ти си. Айде. 1, 2, 2,5, 3. Какво правиш до тебе? Къде ми е чашата? Всичко става мокро. Ми стана да. Добре, защо не взимаш чашата, детенце? Поднавитва. Кое? Кое? Защо ми е тук чашата? Ти ми я местиш и си имаш моята. Гледай колко съм сипал. Гледай. Тук си падна. Ето, разгледай клипчета и сега го пусни.